Хайде да си приготвим вкусен и хрупкав ябълков щрудел. Първо приготвяме плънката, като почистим и настържем на ренде 4-5 ябълки. Добавяме 2-3 супени лъжици лимонов сок, 120 г захар, 100 г стафиди, 100 г смлени орехи и 3-4 супени лъжици смлени овесени ядки. Добавяме също 10 г ванилия или същото количество канела. Всичко разбъркваме добре. Необходим ни е един пакет фини точени кори. Разделяме ги 2 по 2, като намазваме всяка от тях с олио. По дългата страна на корите слагаме от плънката 3-4 супени лъжици. Разпределяме я равномерно и подвиваме късите страни. Навиваме стегнато руло. С тези количества получаваме общо 6 рула, които нареждаме в тава. Всяко руло от щрудела отгоре намазваме с олио. Печем в загрята на 180 градуса фурна за 40 до 45 минути, докато получим златиста коричка отгоре. Оставяме да се охлади, поръсваме с пудра захар и хапваме с удоволствие.